Здравейте! Тенисистката ни Цветана Пиронкова започна участието си в Ролан Гарос с впечатляваща победа. Подробностите ще научите от спортните новини на БНТ 1. Аз съм Мариана Вакилска. Започва България в 60 минути. Предаването за историите около нас в понеделник, 28 септември. След малко в България в 60 минути ще видите. Темата с коронавируса, също историята на баба и внуче във Варна, които не губят надежда за живот въпреки трудностите. Както и изложба в Русе на макети на сгради и манастири. Такива са част от темите. След малко ще има прекъсване на предаването заради изявление на българския президент, но до тогава има още малко време. Всеки ден от понеделник до петък ви показваме историите около нас. Вижте картата с точките, до които ще стигнем днес. Това са Пловдив, Варна, Златоград. Ще бъдем в Русенско. Ще отидем и до Благоевградско. Изобщо ще бъдем навсякъде почти. Виждате вече и част от нашите репортери, които ще се включат на живо. От Русе, Севлиево, Струмяни. Здравейте, колеги, готови ли сте? Казва се, да. Здрав желаем, винаги готов, аз пък да ви кажа. Но като не ми го казват, аз ще си го кажа. Добре, започваме сериозно. В контекста на COVID-кризата властите препоръчват децата в яслена и градинска възраст да си останат у дома и да бъдат отглеждани от близки. Ако това е възможно, разбира се. Малко са семействата, които могат да си позволят това. И децата продължават да се събират. Цяла група от детска градина Русалка 2 в Русе е в карантина, след като учителка е дала положителна проба за COVID-19. Всички деца и възрастни, които са имали контакт с 42-годишната детска учителка, са в изолация по домовете си. За сега никой от тях няма симптоми. Днес родители на деца от останалите групи не скриха, че се страхуват да не би заразата да се разпространи. В същото време споделиха, че стриктно спазват указанията на ръководството на градината, следят за здравословното състояние на децата и ежедневно им мерят температурата преди да ги изпратят. Има малки притеснения, но... Не знам, предупредили са ни за маските, да им слагаме в чантите, сега не знам дали ще ги задължава да носят. Написаха, че е дезинфекцирано, всички, които са били контактни, са под карантина. Според родители в Русе, независимо от зачестилите случаи на разпространение на COVID-19, детските градини не трябва да спират да работят, защото семействата вече са изчерпили своя ресурс от отпуски. Оставаме, нямаме план, нямаме избор. Остана ли ви отпуска покрай карантин? Не. Само един ден имам. При положение, че стартирах с 38. Вие имате ли резервен план, ако тяхната група бъде изолирана? Кой ще ви гледа детенцето? Ами аз ще си го гледам. Какъв резервен вариант? Всъщност ние нямаме избор, така или иначе трябва дечицата да останат от дома. Те си поставят под карантина, след като има изявен случай. Резервният вариант ние да си ги гледаме от дома. Бих искала да продължат детските заведения, да продължат работа, тъй като това е добре и за децата, както и за всички работещи. Как детенцето ви възприе мерките? Мисля, че децата са една от най-чувствителните групи, тъй като те, особено тази възраст в детските градини, имат нужда от социални контакти, от свой кръг и никак не се чувстваше добре. Реакциите бяха от типа на искам да ходя на градина, искам да видя приятелите си. По-скоро по-самотен се чувстваше, когато бяха особено най-строгите мерки. В същото време родителите с малки деца, които са изчерпили отпуските си, казват, че няма да търсят финансово подпомагане от държавата, ако им се наложи да си останат вкъщи отново. Смятат още, че има толкова спънки по пътя, че дори не се наемат да кандидатстват. И така, както ви казах преди минутки, прекъсваме предаването за изявление на президента Румен Радев. След това ще продължим, така че останете с нас. А сега към колегите от новините в Студио 3.
предаването България в 60 минути се включваме с извънредна емисия по света и у нас. Президентът Румен Радев се очаква да направи обръщение в този час. Темата е изборното законодателство. Припомням ви, преди дни на празника на София държавният глава обяви, че ще наложи вето на промените в изборния кодекс. Тогава президентът се аргументира, че промените създават възможности за манипулации на вота. Според държавния глава, решението на народните представители означава, че се обезсмисля финансирането на машините за гласуване. По-рано депутатите решиха на следващите избори да можем да избираме как да гласуваме, дали с машина или с хартиена бюлетина. Въпреки, че е против, Централната избирателна комисия ще трябва да осигури машините, като ги закупи или наеме. Запазват се номерата при партиите, коалициите и инициативните комитети в бюлетината. Има промяна и в изборните протоколи. Управляващите казват, че упростяването се прави по поръчка именно на Централната избирателна комисия. Опозицията обаче е на мнение, че ще има повече грешки към президента сега. Уважаеми сънародници, трите месеца на многохилядни национални протести с искане за оставка на правителството и главния прокурор със свидетелство за дълбока криза на демокрацията. Сондажите регистрират рухналото обществено доверие в управляващите. Знаете, че изборите са фундаментът на всяка демокрация. И от тяхната честност и прозрачност зависи как ще продължаваме напред. Отказът на властта да чуе гласът на гражданството удължава агонията. В тази ситуация кабинетът не управлява, а търси избягването на политическата и правна отговорност за многобройните скандали, белязали последните години. Посегателството върху изборния кодекс е подчинено и мотивирано на същата цел. През миналата година законодателят постанови изисквания за изцяло машинно гласуване за президентски и парламентарни избори. С последните промени обаче се позволява едновременното въвеждане и на хартиен, и на машинен вод и ръчното им броене, което обезсмисля машинното гласуване. Тези решения трудно могат да се обявят с друго и да се обяснят с друго, освен с желанието да се отворят достатъчно възможности за хаос и изборни манипулации в полза на управляващите. Снемането, което законът извършва от Народното събрание и прехвърлянето върху Централната избирателна комисия на решението и отговорността да определя дали да се наймат или закупуват машините, на практика означава бягство от отговорност на парламента. При положение, че в Конституцията ясно са указани разпоредби и се вменяват отговорности на законодателя по отношение на изборите. В същото време законодателят лишава Централната избирателна комисия от възможността да определи изпълнител за компютърната обработка на гласувалите и на данните от гласуването, като изцяло вменява тези дейности на Информационно обслужване АД, пренебрегвайки редица разпоредби за конкурсното начало в стопанската дейност и предотвратяване на злоупотребата с монополизма и нелоялната конкуренция. Винаги съм подкрепял обществената необходимост от разширяване на формите на пряко участие на гражданите в държавната власт и местното самоуправление. Но това трябва да става при ясни правила и без противоречие с Конституцията.
отмяната на законовата забрана. Чрез национален референдум да се решават въпроси от компетентността на Великото народно събрание, неоправдано смесва две конституционно установени форми на гражданско участие в държавната власт. Считам, че подобно палиативно разширяване на пряката демокрация не дава повече възможности на гражданите да решават важни въпроси и то пряко от държавната власт. Всички тези промени имат ясната цел да гарантират служебната победа на управляващите в предстоящите избори. Нанасяйки пореден удар върху правната конструкция на нашата държава. Отстъпва се от ясни законови положения и се създават предпоставки за съмнение в честността на изборите и за тяхното спорване. Не мога да подмина и да ни обърна внимание върху факта, че промените на толкова важни правила, броени месеци преди изборите, без реален дебат по същество и без детайлна оценка за въздействие, са пример за непредсказуемост на държавната власт и държавното управление и отблъскват гражданите от урните. С оглед на изложението, налагам вето върху част от разпоредбите от Закона за изменение и допълнение на Изборния кодекс. Благодаря за вниманието. Очаквано, чухте, президента Румен Радев обяви, че ще наложи вето върху промените в Изборния кодекс. Според него, промените обезсмислят машинното гласуване. Подробности може да намерите в сайта ни bntnews.bg и в новините в 18. Сега продължаваме с предаването България в 60 минути. И така, ето ни обратно в студиото България в 60 минути. Продължава. В Габрово учитат усложнена епидемична обстановка. Там днес частично е затворено на училище. Децата учат онлайн заради 16 учители с положителни проби за COVID-19. Под карантина са и три паралелки от училище Васил Левски в Севлиево заради ученичка, която също е с положителна проба. Включваме сега на живо кореспондентът ни Мирела Дончева. Мирела, здравей! Здравейте! Точно така осложнена е епидемичната обстановка на територията на област Габрово. Ние в момента се намираме пред средно училище Васил Левски, където от днес три паралелки с общо 36 ученици са под карантина заради 11-класничка, която в края на миналата седмица е дала положителна проба за коронавирус. Тук сега при нас е и директорът на училището, от който ще разберем и как е организиран в момента учебния процес тук. Има ли установени други положителни проби на деца или учители, които са били в контакт с момичето? Здравейте! В трите паралелки има общо 67 ученици, където 36 от тях са имали контакт с заразеното момиче. И затова тези ученици са карантинирани от Трезия град Габрово. Това се случи в петък вечерта, около 6:30-7 беше. Веднага реагирахме, обадихме се на регионалното управление, на Рези, на общината. Изпратили сме списъци с контактните ученици. След съгласуване с началника решихме и трите паралелки, тъй като в сряда част от трите паралелки в профилиращ предмет философия са били в сборна група. Нали, само те се карантинират, но тъй като другите остават по 2/3, от учениците решихме по-добре всички да минат в обучение от електронна среда от разстояние. По какъв начин ще бъдат тестваните? Значи за момента те няма да бъдат тествани. На отрези и Габрово днеска като доха, може би 5, 6 или 7 тогава ще бъдат тествани. Нали, да мине някакъв период, тъй като сега не може да се установи дали имат някаква зараза. За момента няма друг ученик, който да е... има COVID-19. В същото време вие сте изпратили препоръки към родителите?
дами и доратните. Освен това, Рези днеска се срещаха тук в двора на училището. На всеки родител връчиха предписания, тъй като те не са пълнолетни и предписанието трябваше да бъде извършено към техните родители. И те си го получиха. Всъщност, нека да уточним, всички тези 36 ученици са били контактни по време на СИП, на свободно избираем час. Значи това е профилиращ предмет. Философия, 11-ти клас имат профилиращи предмети. Те нямат СИПове, не са извънкласна дейност това. А това е профилиращ предмет, в който четвъртия профилиращ предмет се образува от групи, или може групи от различните, от трите паралелки. От трите паралелки имаме 4 такива групи като профилиращи предмети. Единият предмет е философия. Има ли паника сред учениците, сред родителите, тези, които в момента са и присъствено на училище? Вижте, притеснението го има. Във всеки нормално е това да бъде. Разбира се, смятам, че повечето от тях приемат спокойно, нали, това, което виждам, че нещата, вече 6 месеца живеем с този вирус, така че общо взето посвикнахме с него, знаем, че трябва да живеем. Разбира се, като спазваме всички мерки, учителите в класа с маски или миналата седмица такива шлемове, всеки от тях има, целият персонал, така че да се предпазваме помежду си, както и от ученици, така че, нали, да не можем да се заразим. Благодаря ви. Както знаете от новините, в едно от големите габровски училища от днес към дистанционно обучение преминаха около 70% от учениците, тъй като там положителни проби за коронавирус са дали 16 учители. Днес в класните стаи влязоха само учениците от 1 до 3 клас, а учебният процес се осъществява спазвайки всички противоепидемични правила. Всичко за ситуацията там обобщаваме в следващия репортаж. Две учителки от училище Райчо Каролев са дали положителни проби за коронавирус през миналата седмица. Веднага е тестван целият педагогически колектив, а още 14 преподаватели се оказали положителни. От днес частично училището е под карантина. Ситуацията в училището е 16 колеги са карантинирани. Добро състояние са, говорил съм с тях. Те ще продължат да преподават онлайн от вкъщи. Днес ще се направи тестване на непедагогическия персонал. Имате ли притеснения, свързани с недостига на кадри? Не, нямам притеснения. Те ще продължат да си преподават онлайн от вкъщи. Пак казвам, така както беше в онлайн среда още миналата година. В класните стаи тази сутрин влязоха само децата от 1 до 3 клас. Влизането в сградата на училището става през 3 отделни входа, а децата са разделени на групи от по 10. Училището от 1 до 3 клас продължава присъствено при спазване на съответните мерки. 4 и 12 клас минават в обучение в онлайн среда, така както беше миналата година. В училището не работят столовата и лавката, спряна и училищния транспорт. Ситуацията сериозно притесни голяма част от родителите, чието деца продължават да учат присъствено. Притеснение имам всякакви, даже не знам как се е случило всички, да не казвам всички учители да са разболени. Явно не се спазва дистанция, където трябва. Нещо по-специално инструктирали сте вашето дете как да се пази? Да, абсолютно. Да не излиза от стаята, да си има контакт само с тези 10 деца, с които ще бъде в стаята, през чин. А бихте ли го спрели от училище? Да, абсолютно. Защото не съм сигурен, че да няма да се зарази. Щом учителите, които са големи хора, се заразят, как да съм сигурен, че детето няма да се зарази? Имаме естествено притеснение, но предпочитаме да са в училище, отколкото онлайн. Ще учат в различни стаи половината класа, през чин така. С маските, с дезинфектантите. Вашето дете как сте го инструктирала да се пази? Ами както и преди това. Да не си разменят предмети, да си мие ръцете, да не си пипа лицето и устата, извън класната стая с маска и така. По данни на регионалната здравна инспекция в Габрово, през последните 3 дни епидемичната обстановка в областта се осложнява, тъй като за този период има над 40 новозаразени. Оказва се, че в СИП формите, свободно избираемите предмети, има смесване на ученици. Това нещо сме обърнали внимание вчера и на ръководството на регионалния инспекторат по образованието, да бъдат прекратени този вид форми на обучение, на смесване на ученици от различни класове.
В областта продължава тестването на контактните лица на хората с потвърдена положителна проба за COVID-19. В училищните столове за хранене има специални предпазни мерки. Също от Агенцията по храните обявиха, че засилват проверките и контрола. В Пловдив повечето училища са предпочели кетеринга пред това децата да се хранят в стол. Наш екип посети едно от пловдивските училища. Това са всъщност едно от малкото училища, където се готви на място. Близо 100 деца обядват всеки ден в стола на училище доктор Петър Берон. Свалят маските единствено докато се хранят. Дежурен учител следи за дистанцията и личните предпазни средства. Влизаме по групи, всеки клас в една група и всички са с маски и ползваме прибори за еднократна употреба. Родители не се допускат дори в двора. За тях е осигурен страничен вход, където могат да купят за децата си купони. Не съм имала колебания, просто удобството е такова, че като се изнесе менюто, още в петък може самото дете да избере дали за следващата седмица иска да бъде записано на стол или не. Дали му харесва това, което ще се предлага или не. Но относно хигиена и разпоредби тук в стола не съм имала колебания. Помещенията се дезинфекцират 4 пъти. Заради коронавируса не е имало промени в менюто, но разходите за препарати и пластмасови прибори са за сметка на наемателите. Услугата се оскъпи близо 20 стотинки върху купони. При началото на учебната година имаме редовни проверки, дали се спазват изискванията, дали разполагаме с дезинфектанти, топла, течаща вода. Това, което ми харесва е, че винаги се напомня менето на ръцете преди влизане в стола, има вода, има сапун. Това е уредено добре. Още от двора, нали, те трябва да сложат маската, за да влезнат в стола. Докато си вземат храната, са си с маска, след което на масата свалят маската и се хранят. Съответно, след това пак трябва да сложат маската, за да излезнат по обратния ред от стола. Има и такива, които са предпочели домашно приготвения обяд. Ние сме осигурили пространства и в класните стаи, разбира се, с присъствието на учител или отвън в двора, така че да обядат това, което се носят от вкъщи. За сега не се очаква цената на купоните да бъде повишена. Ето, че постепенно домашната храна за училище започва да става все по-актуална тема и доста добър вариант за изхранването на децата в учебно време. Вярвам, ще се съгласите. Отворихме тази тема миналата седмица във Facebook страницата ни България в 60 минути. Тя се казва така. Домашната храна за училище е по-полезна. Приготвена е според индивидуалните вкусове и е по-ефтина. Това са част от вашите коментари. На Facebook страницата зрителите ни коментират още, че децата често се срамуват да си носят храна от къщи. В същото време в чужбина отдавна има такава изградена култура и деца и родители масово си носят храна в кутия. Писаха ни българи, които живеят в чужбина, така че призовавам тях, а и тези, които са си у нас и приготвят храна от къщи, пращайте ни снимки във Facebook на кутиите с обяда ви. Продължаваме темата за домашната храна в училище, както виждате и в репортажа, който мина току-що. Иначе във Facebook можете да ни пращате и всичко останало, което ви вълнува. Сега към безводието, което мъчи различни райони на България, показваме и в репортажи периодично. От близо месец жителите на няколко села в община Струмяни са на воден режим и то главно през деня заради намаления дебит на водоизточника, който ги снабдява. Кога има вода в Струмяни, Микрево и Драката и как се справят хората там? Включваме на живо Деси Малинова. Здравей, Деси! Здравей, Мариана. Да, ние се намираме в село Струмяни и в момента вода няма. Няма как да има от чешмите, защото режимът е точно в този момент. Очаква се водоподаването да бъде отново възстановено днес след 6 часа, около 6 часа. Ние се намираме в една от къщата на село Струмяни. Стефка Диманкова е наша любезна домакиня. Здравейте! Вие работите в Сандански. Успявате ли, съумявате ли да си напълните вода? Виждам, успява си, Стефче, да напълниш една туба. Не всички си успява да напълниш. Трудно е, защото като ходим на работа и трябва да си напълни, обаче некога като не можем да си напълниме, ни е трудно за почистване, за готвене, за пране.
За пране и за всичко, не само за домакинските нужди, които са за всяко едно семейство. Мариана, в тази къща тече и ремонт. Обикновено това се случва, знаете, през лятото, през есента. Би трябвало да се направи някакъв освежителен ремонт, заедно с Стефка, заедно с нейния съпруг Николай. Се опитват да направят, но и за него трябва много вода при това. Дали се умява пък да се справи с строителната дейност и за нея трябва вода? Но трудно. Много трудно. Без вода не може. Всъщност, Николай, от кога нямате вода? Предни години случвало ли се по същия начин да има режим? Много редко. Сега е много по-често и много по-дълго. Да. Това лято по 6 часа, някои пъти по повече, вода няма. Вода няма. Освен, че няма за строителните дейности, и далеч по-важно е да имате и за питейни нужди. Стефка, успявате ли за питейни, за хранително, санитарни, хигиенни нужди? Е, когато не сме си напълнили, си купуваме, за да си изготвиме и да пиеме. Така е през последния месец. Изпитвате ли затруднения? Е, трудно е. Нормално да е трудно, щом като няма вода. Всички знаем, да, че водата е изключително важна. Това е течното злато. А защо се налага този режим на водата? И въобще може ли да се направи някаква прогноза кога ще бъде? Ще научим от госпожа Лиляна Айкова от регионалното поделение Струма, което е към ВИК дружество Благоевград, нали така? Да. Причината за въвеждане на временен режим на водоподаване в селата Илинденци, Струмяни, Микривойдраката е това, че поради засушаването първо и второ поради нерегламентираното ползване на водата от нерегламентирани отклонения от абонатите на ВИК. Голяма част от водоизточника, която постъпва в село Илинденци, се ползва нерегламентирано, чрез нерегламентирани отклонения, но имаме проблем за откриването на тези нерегламентирани отклонения. Там причината и проблема е кмета на село Илинденци, защото не ни позволява да изпълняваме служебните си задължения. Ние сега обаче се намираме в село Струмяни и в момента няма режим. Може ли да кажем до кога ще бъде този режим? Или има ли някаква прогноза кога ще спре този режим и кога ще имат постоянно вода жителите? Значи дебета на водата е намален от водоисточника, който водоисточник не е собственост на водоснабдяване и канализация Благоевград, е собственост на УВЕК Сандански. Не можем да кажем, да дадем, нали, окончателен отговор до кога ще продължава този режим. Зависи от валежите. И когато, нали, населението в община Струмяни намалее използването на питейната вода за поливни цели. Да, значи, освен безводието, освен засушения режим и сушата, което е, трябва да се намали и нерегламентираното ползване за поливане, както разбрахте на градини, но така или иначе за сега дъждът е прекалено малко и режимът ще остане. Няма яснота, обаче колко седмици още ще продължи това. Тук за жителите на село Струмяни и съседните две села. Явно наистина зависи от добрата воля и осъзнатост на жителите, които, ако наистина е така, използват за поливане питейна вода. И второ, това, което чувам, причината е кражба на вода. Така че, Деси, ще те помоля, нека госпожата да заведе екипа ни до място, което те са разкрили. Разбрахме, че има трудности да се разкрива наистина кражбата на вода, но нека да заведе теб и екипа ни в района, за да снимате едно такова място и ако може да помогнем някакси в тази посока да спрат тези кражби. Да, сега го спомена госпожата. Благодаря още веднъж за това включване. Да, а сега през останалото време жителите се надяват на дъжд. Всички се надяваме на дъжд, но има неща, които и ние самите можем да направим. Това стана ясно от това пряко включване. А сега ще ви разкажем историята на Елисавета Желязкова и нейната внучка Елизабет от Варна. 11-годишното дете е с хидроцефалия. Двете преживяват единствено от социалните помощи на момиченцето. Елисавета не се оплаква и не търси финансова помощ. Опитва се да се справи сама. Надява се единствено да не се налагат повече животоспасяващи операции на детето, които са изключително скъпи. Силвия Русенова ни среща с двете. Елисавета и Елизабет не могат една без друга. Непрекъснато са заедно. Детето е не само с хидроцефалия, но има и мозъчно увреждане. Елисавета започва да се грижи за него от момента, в който става ясно, че той е с вродена аномалия.
Това е и причината, поради която родителите се отказват от момиченцето си. Елисавета приема внучката си като родно дете. Години наред се бори за живота му. Следват редица операции, за които се налага жената да вземе банков заем. И успява не само да вдигне на крака детето, но и да тръгне на училище, което днес е в пети клас. Елисавета е до внучката си и по време на учебните часове. Аз до миналата година спрях постоянно в училище, като е тя. Там имаше един инцидент, в който и пукнаха главата в училище. Тогава, до миналата година, отвънка на пост е баба. И стоите пред училище, така ли? В училище, да. Заради заболяванията си, Елизавет често губи ориентация в пространството. Тя няма право на личен асистент, тъй като може да се придвижва сама според решението на ТЕЛК комисията. Тая година вече сама стои, аз съм долу. Когато баба е в училище, по-спокойна ли се чувстваш? Да, по-спокойна се чувствам. Любимите ми предмети са литература, четене, т.е. и това е. Имаш ли много приятели? Не. Нямам. За да се грижи за внучката си, Елисавета е принудена да напусне работа, а на Елизабет и предстоят още операции. На левия крак ли ти операция? На десния, на левия трябва да се прави, защото... Тук има операция, тук трябва. Да. И на другото краче трябва да се постави такава планка също. Защото има скъсяване и почва да е наболява. Има един кредит, който аз погасявам още и около 2000. Там ще се... Ние затова отлагаме във времето операцията на крачето, защото знам, че всичко е платено там. Докато още може да отлагаме, го отлагаме. Преди финансови причини. Елисавета и Елизабет попадат в полезрението на хората от Обществения дарителски фонд за Варна. С тяхна помощ петокласничката има всички необходими ученически пособия за тази година. И наистина в тази тежка икономическа ситуация има хора, които дори не могат да закупят основни хранителни продукти, да получат подкрепа за своите деца, да отидат на училище. Не е случайна и срещата на Елисавета с отец Михаил от храм Свети Андрей Първозвани във Варна. Тя още помни този момент, когато излиза с детето от болницата след операция и търси свещеника за помощ. Тя беше много зле преди 4-5 години и напращаха за нова операция на главата в София. Баба и тогава ми се обади по спешност, че имаше силни болки в главата и беше в състояние, в което не можеше да се движи неподвижна и четях молитви направо на детето над главичката му. Храм Свети Андрей Първозвани е от малкото места, където Елизабет се чувства спокойна, защото всички там я приемат добре. А Елисавета я крепи вярата, че детето един ден ще живее пълноценно. Искрено се надявам, че като отидем на следващия преглед, може да кажа, че няма го това вече. Мозъчето е добре. Да ни изгонят, дето казва, така че не сме за тук. Това ли е твоето желание, да те изгонят от болницата? Да, да ми кажат, че няма... Нямаш работа. Нямам работа там с тях. Дано наистина изгонят Елизабет от болницата и поклон пред Елисавета за това, че не е оставила своето внуче, което очевидно е и нейно дете. Защото важно е кой те гледа и кой се грижи за теб и кой ти дава живот, а не толкова кой те е родил. Хубаво е, че има добри хора, че има благодетели. За още един такъв благодетел ще стане дума сега. Футболната легенда Краси Балъков. Той помага на деца, лишени от родителска грижа и е посланик на SOS детски селища почти откакто те съществуват у нас. Тази година те ще отбележат 30 годишен юбилей. С благотворителен търг, като Балъков предоставя картина от колекцията си за каузата. Стажант-репортерът ни София Спасова разказва. Любов, загриженост, добрина. Понятия, които за Красимир Балъков имат различни измерения. Човек с голямо сърце. Той е SOS посланник на добра воля вече 24 години. Краси си припомня с умиление първата среща с децата. Първата ми среща с децата... Индиректно беше в резиденция Бояна, национална отбор, който тогава играех. С ръководителите на SOS детски селища и с няколко от децата се запознахме за първи път. Те са ме научили на доброта, поне когато съм срещал с тях и когато съм и организирал, нали, такива лагери и футбол, когато сме играли.
Трудно е да се изброят всички специални мигове, които Краси Балъков е споделил с децата. Посрещане на най-светлите празници, организиране на летни лагери, дарение на десетки хиляди лева, събрани по време на бенефисния му матч. Краси празнува дори 50-годишния си юбилей с мисъл за децата. Приема дарения вместо подаръци от гостите си. Любовта е винаги нещо, което мотивира и така ма подтиква да създавам и събития, да участвам в събития и, разбира се, да събираме средства за тези деца. Това усещане и чувство да бъда полезен и с някаква помощ на някого ми означава изключително много, защото аз имам деца. Тази година Краси Балъков предоставя картина от собствената си колекция, която ще бъде част от благотворителен търг в полза на децата от SOS Детски селища България. Участвам с една картина, която ми е много скъпа. Картината е на Димитър Киров. Картината се казва Параклис. Участва в една много силна изложба във Франция. Изложбата се казва И черното е цвят. Търгът е част от церемония, която ще отличи най-добрите фирми в строителството, архитектурата и дизайна. Събраните средства ще отидат за подпомагане на децата и семействата в SOS селищата, както и за развиване на младежките им домове и застъпническата дейност. Тази година развиваме нашата програма «Начало на самостоятелен живот», която подпомага младежите в първите им години след излизане от грижа, чрез един голям финансиран проект, който се нарича «Пътеки към свободата». Вече отправяме предложение и към младежи, които не са били в наша грижа. Даже имаме конкретен срок до 16 октомври те да кандидатстват и да получат нашата подкрепа. SOS Детски селища България усилено продължават своята кауза, а именно вече 30 години създават семейства за деца, лишени от родителска подкрепа. Ще им пожелая да бъдат все така всеотдайни, обичащи, любящи, да дават всичко от себе си, защото бъдещето е в тях. А търгът, за който говорихме, се провежда на 30 септември. И сега към големия маратон К3, който се проведе в района на Златоград през почивните дни. Разказахме ви за него в петъчния следобед, може би помните, ако сте били с нас тогава, разбира се. Как премина този маратон и какви бяха предизвикателствата? Защото това не е само състезание за бегачи на дълги разстояния. Двамата митковци, репортерът ни Димитър Димитров и операторът Димитър Рочев, имаха специална мисия да проучат магнетичната сила на този родопски край и да вземат автентична рецепта за пататник. Да видим дали са успели. Състезание на златната граница. Така наричат ултрамаратона, който тази година посрещна участниците с добре дошли на 13 езика, заедно с универсалното космическо послание на родопските гайди и автентичен фолклор от най-южния български град. Убеден съм, че ще превърнете в традиция участието ви в К3 Ултра Златоград. Местна кулинарна традиция материализира родопското гостоприемство с уникални и съхранени от векове храни и деликатеси и, разбира се, с пататник. И друг път сме опитвали, наистина е нещо уникално, много приятно. Маратонското общество вижда в К3 Ултра истинско спортно предизвикателство. Гледките са страхотни и самото усещане, че си на границата, те зарежда и още повече. Действа на всички нива. С приближаване на състезателите към подкрепителните пунктове, гледките от планината стават въздействащи. Над село Старцево първите бегачи се надпреварваха само с бързите дъждовни облаци, които затваряха хоризонта. На къде съм сега? Надолу. Надолу. Пак в същия път така. Ултрамаратона донесе и дълго очаквания дъжд в Родопите на един от подкрепителните пунктове и аз ще опитам от родопските специалитети, които очакват всички състезатели. Здравейте! Здравейте! Кое е автентично родопско? Ето. Пататника, сърмите. Как се прави пататник? Настъргани картофи, които са пресни настъргани, с малко джоджен. И кора долу, кора горе се запичат на огън. Ще опитам задължително. Наистина е много вкусно. Време е обаче да послушам и малко родопска музика. Всяка капка дъжд е злато в Златоград, където вали изключително рядко. В деня на ултрамаратона обаче природата направи състезанието още по-голямо предизвикателство. В мократа и вече хлъзгава обстановка всички финишираха с искрени емоции от облегчение и радост.
Ураган. Горе на върха имаше истинска буря. През цялото време валя. Почти за момент спираше. Усещаше се, има едни такива хуи билки, точно такива средиземноморски. Мирише хубаво. При жените на 85-километровата дистанция две дами финишираха с еднакво време. Победителки в свръхизпитанието станаха Нели Ангелова и Боряна Николчева. Радваме се преди всичко, че финиширахме, че сме здрави, че се преборихме с лошото време. Утре състезанията ни срещат с изключителни хора и днешното състезание ми доказа още веднъж и се радвам да бъда част от тази общност. Състезанието на Златната граница е феномен и с екологично значение. Тази година решихме шампионите да засадят дръвчета. Тук, на центъра на града. И това решение е на община Златоград. Японска вишна сакура засади и победителя при мъжете в най-дългата дистанция. Росен Русев пробяга 85 км за по-малко от 10 часа. Както минаваш някаква скала и зад него изнъж виждаш гайдар, който свири. Организацията беше на топ ниво и винаги, когато се бяга в Родопите, има едно по-друго чувство. Накрая спазвам едно обещание. Да ви кажа тайната на вкусния родопски пататник. Корите трябва да са домашни, джоджена трябва да е пресена, картофите местни и сурово настъргани. Разбира се, всичко това трябва да бъде направено и отгледано тук, в Златоград. Място, където ще се върнем пак, със сигурност. Колега Митко, значи изобщо не съм доволна, никакви точни указания не си дал за направата на пататник. Срамота. Предизвиквам те да не ми се налага да взимам тази рецепта, защото много обичам пататник от една видна златоградчанка и това е Мира Добрева. Така че, за да не се обръщам към нея, моля те, прати ми до края на деня тази рецепта, за да я препредам на нашите зрители на Facebook страницата ни съвсем сериозно. А сега се прехвърляме в царството на омалените сгради. Става дума за изложба на макети, която представя културно-историческото наследство на Румъния и България. Проектът се казва Дунав, река с много обща история. И показва общо 18 макета, изработени в последната година от 10 български професионалисти, художници, скулптори и реставратори. Включваме на живо от там Роман Сушков. Романе, здравей! Дунава наистина и разделя, и свързва България и Румъния. Разкажи повече за този интересен проект. Здравей, Мариана! Нарочно сме пред доходното здание, за да видите отново една от най-красивите сгради на България, една истинска наслада за окото и за душата. Онова, за което говориш, разбира се, е вътре в фоайето на тази сграда. И сега, заедно с Ники Лазаров, нашия оператор, влизаме, за да ви покажем и да ви разкажем за тази интересна изложба. От 18 наистина макета се състои тя. 9 от тази страна са български, а от другата страна са румънските. Изключително красиви, изключително прецизни, както каза и ти. Ето, например, храма Свети Никола в Констанца. Това е кралския дворец, също в Констанца, ако не сте ходили там, аз не съм ходил. Изненадата е голяма. Колко красиви сгради има. Между другото, към всеки обект има аудиовръзка, която разказва на английски, български и румънски историята на сградата и връзката и с историята на България. Нямаме време дори да споменем само имената на тези обекти. Затова се насочваме към един с особено значение. За нас, това е между другото най-големият обект. Басарбовския скален манастир. Единственият действа скален манастир на България. Сме заедно с архитект Цвети Русинов, защото неговата съдба и професионално, и лично е свързана с този манастир. Първо, за тези, които не знаят, връзката с Румъния. Каньона на Русенски лом е едно уникално место като природен резерват и духовен. В него има над 640 скални църкви, обители и манастири. В началото на каньона се намира скалният манастир Свети Димитър Басарбовски. Пайсивата история, добре е описан неговото житие. Нека да кажем за тези, които не знаят. Свети Димитър Басарбовски е патрон на Букурещ. И ние ще видим картина, или може би я виждаме, от тълпящи се хиляди румънци на храмовия празник, който е след един месец. Каква е връзката накратко? След откриването на мощите, неговите мощи се съхраняват Басарбовската църква в село Басарбово, която на 13 юли 1774 година в една от поредните руски кампании между Русия, войните между Русия и Османската империя,
генерал Салтиков пренася през Дунава мощите му. По това време върлува чума в България и в Румъния. Когато стигат до Букурещ, гражданите на Букурещ се обръщат към тях, защото чумната епидемия спира. И те вземат мощите, построяват една разкошна църква, митрополитска църква, и от 1774 година, от 13 юли, вземат решение и е покровител на Букурещ. Има една чудотворна икона, която е тук горе в храма. Между другото, нашия оператор може да покаже един от детайлите, който има връзка с вашата дейност на архитект. Ето, нека да покажем. Това е камбанарията, нали така? Това е камбанарията. Един нов обект. А в църквата, това е скалната църква, това са килиите на Свети Димитър Басарбовски. А тук, нека да кажем, тук е килията на Хрисант. Да, през 1939 година се възстановява работата на манастира. През 2007 година пристъпихме под покровителството на митрополит Неофит към цялостна реконструкция на манастира. И тогава подариха тази икона с част от мощите на Свети Димитър Басарбовски. Лично румънския патриарх я подари и с литийно шествие беше посрещата от Дунав мост до Басарбовския манастир. Така, завършваме, само от допълвам. Безкрайно интересни са макетите тук. Посетете тази изложба. От Русенската митрополия съобщиха, че в патриаршията в Букурещ изготвят сборник за живота, житието на Свети Димитър Басарбовски, който ще е готов за 27 октомври за празника на манастира. А изложбата следващата седмица е в Добрич. Последващата в Монтана. Романе, много ми е интересно само да кажеш съвсем накратко, какви материали се използват за тези изключително прецизни макети? Голямо търпение трябва да има човек, наистина. Точно какви материали са използвани, можем да гадаем. Може би архитект Русинов ще каже. Ти каза в началото, над 10 са професионалистите, скулптори, художници, които са работили по тези макети, но наистина това, което ние говорихме с председателя на фондацията Отворена длан, изключително прецизно е направено всичко. Детайл по детайл. Да, личи това наистина и аз се възхищавам на такива хора. Това са творци, разбира се. Те имат свръхестествени способности понякога, но аз се възхищавам на такива хора, които имат търпението и усета към детайла. А сега ще ви разходим и с мраморния град на изкуствата. Това е арт-център в село Илинденци. Автор е скулптора Иван Русев. Деси Малинова ще ни заведе там. Сега, наживо. Деси, здравей! Отново. Здравей, Мариана. Да, аз се намирам в арт-център или Денци, да, по друга тема, на няколко километра от Струмяни, където бяхме преди минути. В арт-център Илинденци може да видите този мраморен град, а самия арт-център се намира и е разпространен на площ от 30 декара. Сега ще видя тази арт-инсталация, която е на творец-скулптор от Словакия. Тук има чешма. И има ли вода? Тук има вода, но това е една друга тема. Да разкажем за арт-инсталацията. Да, в Илинденци има, за разлика от Струмяни. Повече за този мраморен град, за всички тези скулптори, които са от много-много десетки години. Всъщност самия арт-център започва неговото датиране и неговото съществуване през 90-те години. Сега ще научим повече за самите инсталации, какво друго може да бъде видяно и кое е интересното от заместник-кмета по хуманитарните дейности, който ще бъде наш гид на община Струмяни. Здравейте, госпожа Фиданка Котева. Здравейте, изключително ми е приятно да кажа добре дошли на вашия екип в село Илинденци и по-конкретно в арт-център Илинденци, който беше създаден 1998 година благодарение на идеите, на приятелите и на самишлениците на господин Иван Русев, известен скулптор. От тогава до ден днешен, непрекъснато последните десетилетия, както виждате, арт-центъра се развива и всяка година се добавя нещо ново в пейзажа, който е тук в хълмовете над село Илинденци. Както споменахте, на 30 декара са разположени над 47 арт-инсталации, които се правят от мраморните
камъни, които виждате, с които е известно село Илинденци. Всъщност да, тук района е известен точно с това, че е с най-много находища и залежи на мрамор. Илинденския мрамор е известен. Точно така. На Балканския полуостров тук се намира най-голямата мина и мраморно находище в Пирин планина. И благодарение на прекрасната природа и на тези залежи, хрумва идеята на господин Русев тук да създаде своята така арт-инсталация и своя културен дом, където всяка година да пристигат различни деца, студенти, художници, скулптори, живописци, които всяка година обогатяват със своите инсталации пространството над село Илинденци. Освен, че могат да бъдат видяни различни скулптури, те са на различни творци. Нашия оператор Иван Терзиев сега ще ви покаже и в далечината една прекрасна ябълка отново от мрамор. Може ли да кажем колко творци от различни държави идват всяка година, нали така? Точно така. През последните десетилетия над 182 човека творци и артисти са посетили нашия арт-център. Като пак казвам, това са хора от различни страни, не само България, Словакия, Великобритания, Гърция, Израел, Индия, Мексико, САЩ. От много страни творци пребивават, особено в пролетно-летния период, създават своето творчество и разбира се, сред красивите хълмове на село Илинденци показват всички арт-инсталации, които в мраморните пътеки наблизо могат да бъдат видяни на всеки ъгъл. Аз искам за секунди да ви покажа част от тази арт-инсталация и само да спомена, че вечер тук е уникално красиво, още по-красиво, защото е осветено. Мариана, но трябва да чуете ето този звук. Надявам се да го чуят и зрителите. Това са така наречените пеещи колони. Представете си го как ще бъде звук и светлина вечер. Уникално, красиво. Да, наистина, така звучи. Деси, благодаря ти много за тази чудна красота, която ни показа. И наистина поздравления, страхотна си, като шестуръкия шива, просто тичеш. Две преки включвания на живо в рамките на 30 минути. Благодаря ти. А Русенско село дава пример как могат да бъдат разкрасени спирките на обществения транспорт. Местните хора се радват да виждат там образи на велики българи. Как се ражда идеята? И дали има връзка с името на селото Сандрово? Роман Сушков и оператора Пламен Иванов бяха в селото през уикенда. Вижте. Здравейте, сега ви предлагам сюжет за незабравим спомен. Представете си, че ви се е наложило да пътувате из България с обществения транспорт. Представете си, че попадате на едно малко населено място, едно село. И отивате към автобусната спирка да си чакате автобуса с някак стаено очакване, че на тази автобусна спирка ще намерите едва ли не обичайното мръсотия, драсканици и едва ли не най-вече некролози. Обаче, вместо това, попадате на тази гледка. Ликовете и мислите на някои от най-големите българи. Добре дошли в русенското дунавско село Сандрово. За тази идея сега ще ви разкажем с кмета Георги Пенков и с жителката на селото Красимира Гатева. Здравейте, господин Пенков. Сега, нека първо да кажем две думи за името на селото. Впечатли ме много, откъде произхожда това име. Името произхожда на времето Александър Батенберг е минал князът, нали, покрай селото. На Галяно са му викали Сандро и оттам името става вече Сандрово. Тази идея има връзка с идеята да разкрасите тази спирка. Как ви хрумна и защо? Значи още с постъпването ми като кмет предизборно бях обещал ремонт и визия на спирките. С помощта на председател на читалището сме започнали всички празници, по-големи да се отпразнуват в селото, да възродим българското. Тази тематика, просто идеята беше на... И другите спирки ще бъдат, само с други лица, други теми. Колко спирки има в селото общо? В селото има 3 спирки. Нека да коментирам и още нещо от двете страни на спирката. В момента нашия оператор го показва. Моля, не драскайте по спирката. Запазете красотата на родното отечество, непокътната. Имаш ли опити за поругаване? Аз не мога да си представя, че някой ще надраска лика на Ботев или на Левски, но...
Значи поругавани все още няма. Също спирката има видеонаблюдение. Извинявайте, и дано да няма, не провокираме. Видеонаблюдение. Вечер е осветена, има свети спирката. Тук сме сложили тази тематика, да може учениците като отиват на училище, защото както е тръгнал образованието, след 10 години те няма да познават тези наши творци. Трябва да кажем, че вече от доста години, не знам колко, няма училище в селото. Няма училище. Децата една част учат в Мартен, друга част учат в Русе. Добре, госпожо Гатева, как жителите на селото възприемат тази идея? Добър ден на всички зрители. Зрителите на селото възприемат идеята много добре. Лично аз като жител, който пребивава от 2 години в селото, съм изключително впечатлена. Аз предлагам да завършим с мисълта на любимия ми Димчо Дебелянов, най-големия лирик в българската литература. Един човек, който не обича родното място и не пази скъп спомен за него. Той е изгубен човек, казва го, нека да припомним, подпоручик Димчо Дебелянов, който загива в Първата световна война като доброволец и командир на рота през 1916 година. А аз смятам, че примера на русенското село Сандрово е достоен за последване навсякъде в България. Да, наистина е така. Хубав пример. Пък ние сме благодарни на Роман Сушков и на колегите ни, екипа ни от Русе, за това, че заснеха тази история през почивните дни. Такива бяха нашите 60 минути от България. Бъдете с нас и утре в 5.